Чакай, тате, защо си сърдита сега? Нямаш какво да облечеш. Сега ще проверим. Може би една от тези две, ама не знам с какво ще ги съчетаем. Нещо такова, но то става много зелено. Не. Пеперудите се съчетават само с флорални мотиви. Извинявай, как ще съчетаем сатен с плюш? Това е престъпление. Гледай, ами то ти нямаш клинове. Добре бе, нали скоро ходихме да ти купуваме. Ето цветя. Ма то тая анцук. Проклес анцук, прекалено смело. То ти и тънки нямаш. Дантела не е на мода. Това е прекалено секси, не ми се разправя от сега с гадже. Не. Тази рокля е перфектна. Я е пробе. Завърти се. Ами да, голяма ти е. Явно ще трябва да ходим до магазина. Айде. От си лежи, бе. Така, няма какво да облечеш. Дали преди 2 години ходихме на пазар за дрехи? Мисля, че е време. Ето. Облечи го. Им бодещото е вълна. И нормално да ти е голям, бе. Нали ще го носиш още 5 години. Скъсаш ли го, късам ти ушите. Носи го баща ми, носил съм го аз. Тя ще го носиш ти. След 5 години ще го носи брат ти. Но и дрехи. Абе, Ливло, ти се радвай, че долу стига ще ги е носил само бащи.